Като че ли нямат край тези двубои. Веднъж за републиканската титла, веднъж за купата на съветската армия. Председателят на футболната секция на Левски Спартак Иван Славков е приятен гост на отбора пред решителния матч. Сините са притежавали вече 11 пъти сребърно-кристалната купа, символ на нерушимото единство между двата братски народа. Ще успеят ли и този път? Не е никак лесно. Футболистите на ЦСКА имат същите амбиции и същите реални шансове. Тогава, ясно, ще присъстваме на още един голям двубой. Кой от двата отбора ще победи? Резултатът е равен. 2-2. В продълженията се получи ново изравняване. И чак тогава дойде развръзката, капитанът Ивков постигна гол и щастието се усмихна на неговия отбор. Спомените не са ми вече така пресни, но наистина беше един изключителен двубой. Имаше промени от 2-0, 3-2 за нас, 3-3 и последната минута, макар че си спомням, тогава се изписа на таблото, че аз съм вкарал гола. Това беше гола на Георги Цветков, 90-та или 91-та минута, 4-3.